Започваме в нашето студио разговорите по политическите сюжети и политическите сценарии от тук нататък. Какъв е планът на БСП? Красимир Янков е при мен. Добро утро. Добро утро. И така вота не мина, очаквано. А от тук нататък БСП какво ще прави? Вота не мина, с което се показа, че Борисов има стабилен тил в Народното събрание, но ГЕРБ остават основна политическа сила. Ние давахме възможност на тези присъдружните партии, малкия коалиционен партньор, да се осъзнае, да разбере големия проблем, който има в държавата, това срещу което и хората протестират, но явно, че ще продължават да крепят управлението до края на мандата, така както са го правили предишните партньори, които изчезват от политическата сцена. Имам предвид АБВ, Да, България. Явно патриотите са приели, че ще бъдат с затихващи функции и търсят до края на мандата да бъдат част от управлението. Иначе БСП какво ще прави? БСП трябва да отстоява ангажиментите си, които е поемала още от предизборната кампания, да спира опитите за промени в законодателството, такива каквито ще бъдат правени до края на мандата, да ги осветява пред обществото, да използва дебатите за противопоставяне на всичко, което ще прави това правителство на Борисов до края на мандата и мнозинството, тъй като то вече е делегитимно. Така като ви слушам, сте се отказали от идеята за предсрочни избори. Избори ще има. Независимо дали предсрочни, дали през март месец, зависи от настоятелното присъствие на хората, които протестират. През Народното събрание е ясно, че мнозинството от народните представители стоят безапелационно зад Борисов и не разбират проблема, който създаде това управление. Нека да поговорим за хората навън, защото очевидно на тях разчитате. За какво протестират те според вас? Това са млади хора основно, които протестират заради това как живеят. Те искат по-добро бъдеще. Разбира се, има хора, които са излезнали най-вече заради лошата социална политика на държавата. Заради това, което държавата не направи в тази кризисна ситуация. Особено всички страни в Европа, може да проверите, дадоха и безвъзмездна подкрепа на своите граждани. В България това не се случи. Лошото управление е свързано и с корупцията на всички нива. Този протест в голяма степен стъпва на морала, на почтеността. Това управление на Борисов на всички нива е уличено, че то е част от този проблем. Проблемът с морала в политиката и управлението. Тоест, този протест е същия, какъвто беше и през 2013 година, защото и тогава чувахме същите неща. Ами в голяма степен водеще мотива хората да живеят по-добре. А защо хората не живеят, господин Янков? По такъв начин, по какъвто виждат, че живеят европейците. А вие не носите ли някаква отговорност за това? Разбира се, че носим отговорност най-вече заради това, че не сме получили подкрепа, не сме успели да покажем на хората какво искаме да направим и да имаме доверие и мандат, за да го правим. Разбира се, че имаме вина най-вече заради това, че с поведението си, вероятно, не сме успели по-рано да уличим това управление, колко зловредно е за начина, по който живеят българските граждани, да спрем изтичането на наши сънародници към чужди страни. Споменахте корупцията. Споменавате всеки ден протестиращите. Заради това беше и вота на недоверие. Само че казаха твърде абстрактно звучи това. Корупция. На кого му звучи абстрактно? Ами то всеки говори за това, ама никой не я вижда. Вижте, ние предложихме мотиви, които изключително сериозно и задълбочено, ако бъдат разгледани, става ясно по какъв начин и какви са причините да бъде генерирана корупция на всички нива, кой участва, кажете кой, къде? Управлението ГЕРБ. Значи има три етапа, които ние ясно сме разграничили. Първият етап е назначението на администрацията, на ръководните длъжности, които в голяма степен са некомпетентни, но влизат в тази корупционна среда и те са част от това, което се случва. Второто е двусмислието в законодателството. За да започне ярко
и силно противодействие на корупцията, то трябва да бъдат ясни законите, да не могат да бъдат тълкувани от администрацията. Народното събрание пише законите. Кой ги пише така, че да се тълкуват? Именно мнозинството приема закони, които се гласуват, от това мнозинство. Да, и нито един не е приет. Между другото, това е дефект в законодателството, защото то дава възможност първо да бъде тълкувано от администрацията, второ не е изследвано за корупция. И най-важното, преструктурирането в институциите, които трябва да се борят с корупцията, механичното сливане на звена и изхвърлянето на готови разработки води до неефективна работа на институциите. Когато прокуратурата започне подобни разследвания по високите етажи на властта, нещо, което и президента призоваваше, защо тогава сега на прицела е главния прокурор и стиска и неговата оставка? Най-вече заради показните акции, според мен. Иначе, а не защото не си върши работа. Иначе прокуратурата трябва да отчита свършена работа, а не е толкова показно и демонстративно да показва действията, които предприема. Най-голямата атестация за работата на институциите е отчета за свършената работа. Хората протестират, вижте, протестът е много разнороден. Има различни плакати по различни мотиви. Това проблем ли е между другото? Има ли лице? Има ли човек, с който да се преговаря? Прави се опит да се яхне. Има и хора, които нямат обществена подкрепа и се опитват в момента да говорят от името на тези млади тези хора. Има прословото трио. Има и политически партии, новосъздадени, които се опитват също да привлекат от тази енергия. Има и чисто дискредитиране. Къде е президентът в тази ситуация? Къде е президентът? Той в началото беше от хората, които посрещна протестиращите през сградата на президентството. Президентът трябва да е в президентството. Той трябва да изпълнява конституцията и да си влезе в функциите. Той не е в тези функции сега, така ли? Не, по отношение на протеста говори. Да, той не може да бъде говорител от името на тези протестиращи, защото те са представителни за една част от обществото. Има и хора, които не одобряват тези протести. Но ви казвам, на тези протести има различни искания, има и различни плакати. Включително има и плакати срещу БСП. Разбира се. Има и срещу Корнелия Нинова. Има отхвърляне на статуквото и търсене на промяна. В този смисъл задължителна е промяната и в БСП. Това, което искат хората да се промени, техния живот да се промени, начина по който работят институциите, да има повече държава, която да подкрепя отделния човек, отделните общности, е свързано най-вече с възможността за алтернатива на това управление. И алтернатива на управление в БСП. За това ли говорите? За предстоящите избори? Говоря за алтернатива на управлението на Бойко Борисов и най-голямата опозиционна сила в момента трябва да направи задължително промяна, да има авангард от хора, които да бъдат припознати като почтенни, морални, да не носят бремето на този преход, да не са участвали в грабежа на България, приватизацията, да не могат да бъдат уличени, че не са почтенни, от тях да има очаквания. Те действително да променят България. Вие готов ли сте в тази една ситуация да заместите Корнелия Нинова на лидерския пост, защото в началото нямаше такава ситуация с протести и прочее. Сега това промени ли нещо? Разделението в БСП, което... Протестите не са променили ситуацията в БСП. Разбира се, ние сме в една кампания за избор на ново ръководство и смяна на председателя. И точно сега имаме възможност. Възможност да бъдем припознати като носителите на промяната. Но това става действително с промяна. А че като говорим за корупция, корупцията няма цвят. Сигурно могат да бъдат уличени в миналото, разбира се, защото от 11 години управлява ГЕРБ и хора свързани с БСП с това уродливо явление. Ваш депутат е сега, но преди няколко седмици беше така в една кореспонденция. Чухме един разговор с Васил Божков. Това е друго. Говорим за корупцията във всичките й мащаби, не само както е общоприето отдаване и приемане на подкуп. Тук говорим за търговия с влияние, за натиск, който създава условия за разпадане на обществото ни. Но аз ви казвам, че БСП сега е в много изгодна ситуация. Тя може да покаже, че е готова да промени себе си и е готова да предложи бъдеще,
което се иска от тези млади хора, бъдещето на младите хора в България. Но за да ви препознат хората, не трябва ли да сте обединени? Загърбихте ли личните нападки, личните различия вътре в самата партия? Ние ще се обединим веднага след като мине този период на избор. Нормално е да има различни мнения, нормално е да има и страх за запазване на част от постовете на сегашното ръководство. Но мисля, че партията може да се обедини на база на идеите, които има, предложенията, които прави. Ако до сега не е обръщано внимание на силата на идеите, които събират хората в БСП, то моето намерение, моето виждане е именно върху идеите, които имаме, които са голяма част от основата на исканията на протестиращите, ние да направим предложение как и по какъв начин може да живеем в България. Вие наистина ли мислите, че БСП може да спечели парламентарните избори да управлява? Аз съм починил в момента всичко, което правя на това. БСП да се утвърди като първа политическа сила на следващите избори. И това е възможно, правителство. И това е възможно, но първо трябва да се промени БСП, за да може да има доверие към БСП. За това, което казва, че ще бъде направено. Защото има и основателни причини да се твърди, че до този момент БСП не е била коректна по отношение на поемане на ангажиментите и се е лутала в отстояването на тези ангажименти. За мен БСП първо трябва да има ясен идеен образ, да отстоява ангажиментите си последователно, да има партньорство с леви субекти, които припознават. А с ГЕРБ партньорство и с това завършим? Не, с ГЕРБ не може да има партньорство. Ние сме много различни. Това е нашия опонент. Начина, по който управлява ГЕРБ, трябва да бъде прекратен този начин и трябва да се търси възможности, в които гражданското общество да бъде част от коректива и от управлението в следващите месеци. Добре. Благодаря ви за този коментар в нашето студио.